Така, изред хора, аз съм пандата и днес ще направя един клип. По случай ще абоната. И да. Ще раздаваме за този giveaway Minecraft акаунти с фул права. Да. Един премиум акаунт, който вие може да го получите. Така че да. Значи за да влезете, да се запишете, трябва да отидете в описанието и ви забравих да ви кажа, че с PandaVFX го правим. За да се запишете за giveaway, отидете в описанието и просто тук трябва да си набавите точки. От първото, ако сте влизали тук за първи път, тук ще ви иска или да влезете с Facebook, или да влезете с email си и там Gmail, с Twitter, всичко. Така, или с MySuite неща. Не знам, не съм пробвал. И просто тук идвате, цъкате тук цъкате и ето. Цъкате тук, чакайте тук да запти. Цъкате тук, абонирай се. Отидвате тук, цъкате тук, така. И сега, и тук трябва да цъкнете. Айде, плаш заради. И тук трябва да цъкнете, ето, абонирай се някъде. И, така, ето, така. Тук цъкате, за да харесате последния ми клип, цъкате, нали така. Просто да го видите, нали, за да получите точки, за да видите, че сте го видяли. Да, така. И тук идвате на другото и ето, пак тук цъкате за така да имате точки. Просто като цъкате за 10 точки, ето. Просто това и вие така ще ви дойдете, но просто сега няма да ми дойде, защото нали ние го направихме. И тук отивате, ето, да, тук идваме, давате тук лайк. Ето, това автоматично ще ви даде точките, мисля, не знам. Тук давате лайк. Така. И тук идвате, чакай. Да, това е. И да, хора, това беше за днескашния клип. Малко беше объркващо, но какво да направя? Просто да знаете, правя giveaway за Full Minecraft премиум акаунт. И само това искам да ви кажа, да знаете. И да. Чало! Да, забравих да кажа. Абонирайте се, харесате клипа и чало!